Така? Режисьора. Режисира. Опа! О, каква среща? Случайно. О. Някъде. А, така. Любимецът на групата. Този път Наско го няма да приспива. Нашъл ще го кореш. Да, няколко пъти. Братата даже съм я сложил близко до него. Да я вижда какво го очаква. Васили, няма да става. Човек не е толкова наблизо. Защото още не си гримирана? Да. Зигата, добре. Петела ли провери? Не. За каза. А, каза. Говориме там, се го прави с газова пиростия. Той за газова пиростия, да? Ще е БГ радио. Иво, каква питка е направил? Айде, моето лична. Велички ти? Срещу? Всяко. Много ми са големи гостите. Да. Баща е тук, те иначе наш всяко пътя щяка да пия. Баща ми е тук. Виж къде е застанал точно за тях да ги гледа. Джони Уокър. Я кажи високо на здраве на всички. По-късно ще минем на Трябва да викаш. Ай, на здраве! На здраве! Да чуем някой. Айде на здраве. Папкаш ли? Много силна ракия, я ти Мами, така. Аз съм да запитате да пакли. Бяло. 43 градуса ракета няма. Значи кафе за вълчение. Те са съзрисани. Знаеш какво е това? Много ми е лошо. Няма ли е трябва да има? Що не? Къде беше? На Петеренска? На Донецки. Аз съм си помните. Няма такава чашка. Не, той не си бяга на Донецки, аз го направих. Майка ми даже много как ще видите това. Да спрем да ти разговарям. Да спрем да ти разговарям. Има няма. Свършим работа. Ще да се оставиш като и чашата. Колко е шапка? А същия Петел от твоята абитуриентска. Същия ли? Оцелял? Оцелял, защото е викал много. Ушите ги са въждени. Опа. Баща ти му се канеше нещо, ама на мен прилича на същия. Ще сравним записите, ще видим. Ама да, има петелка в кошките. Взимаме си ни пластмасови чаши, те са големи. И си сипваме всичко, което е. И по едно време почваме да пием с него. Да пиваме са, мен ми остава толкова чашата, не мога да го изпия. И още един беше с нас. Айде ходим да танцуваме. Викам, човек, чай си спим на алкохол. И той ми е суманен, не пие алкохол. Чакайте, не седим повече, фана ми чашата и спи го лекс. Добре съм. Не е пил алкохол, разбира за първи път.
Вика, аре бе, искам да съм вече. Как го назърля човек, разбереш, че Саша има да се моля за греха. И Голям крак. преди викаше, не пие алкохол, сега викаш, пие рядко алкохол. Но те там всичките мюсюлмани алкохол уж не пият, свинско не ядат, теория, обаче накрая алкохол го почват и свинското само, нали, камаре бе, свинското остана грях нали? И той вика, не, той е мръсно месо. Иначе си го хапват мръсно месо. Добре дошли на всички, когато ми съм видяла. Много е някъде на масата, ама аз не виждам. Там. Там имаше. Не, но се говори. Ето и аз обърнах внимание на себе си. Всъщност време. А сега 25 наши. Майка отстъпи. Преди да не съм яла, не съм пила. Ще на вас. Здраве на всички! Добре дошли! И само по хубави поводи. Достатъчно. За днеска стига. Само самолите да му завали, че... Да завали, ще лезе вътре точно. Да, бе! Както го дават за... Само това е за мама. Александър вече му пули очички, разбираш ли? Да си живи здраве и здраве и за това е най-важно. Благодаря, че ви дойдохте. Говореше направо като раз на раз. Айде. Дате, намалял кола. Раздени се. И аудиторията за студентка. И сега ще Всичко си има, ето да. Здрасти. Да. Аре, брат, дошли ли? Някакъв не се връща, защото... Виждаме нещо. Мерси. Чакай само да влезем да внесем нещо и да вкарам столове. Столове! Чакайте, Виолета. Чакайте малко снимки. С букетите. Мамо! Ето. Букетите, ела. Ела тук, Ранди, ела тук. Тук са децата, ела. Ела с къде да направим снимка. Защо не гледате за децата? Не, няма конкретно. Детски филмчета, защо не гледате? Още на 2 години да поразва. После ще знае кой Снимка ли искаш? Тогава са някакви резултати, да му казва колко да няма силка. Голям артист си, братовчене. Голям артист.
Electric light? Do you dream? Сега хубавото парче пусна. Тук не знам, само избрани рокчета. Много силно беше. Силно ли? Затворим двата прозореца. Това е песента. Tonight. Да. Малко касетката беше, т.е. статистка беше дарен на едно неподходящо място, като надраскали целия. Тя ги избия. Поправихте се? Минерална вода? Добре, ще се трябва. Лека, полека. Направо не съм за снимка. Ти си винаги за снимка, бе. Тото не е снимка, Съм за клип, съм за пред камера. Да. Здравейте. Ей, сме райгра се, ей. Орбан, до година бетон. Не толкова близо. На всяка снимка как да снимаш, кой ям. Само ям. Няма да не ще прави спрей. Това е правето. 3 кила или... Здраве. 3 кила. Смятате за какво става масо? Значи не ме пречи, като пък там за се усещате. Винаги когато снимам Петела Кукурига. Забелязваш ли? Петела, това е като светкавица, допълнение. Има някакъв? Как е групата от Катина? Празникът, имате ли се? Ако свършите нещо, казвайте. Няма да дойдеш да се чукнем. Идвам. Чакай, че ще пиреш. Някъде по масите. Айде, от 5. Сте пресепал да чувствам много какво е това. Аз като се звъня, ти някакво за къде каза? Не съм. Няма време, къде и като се върна. Да, бе, някакво за пани. Ще го продам за пия, не ти бира. На здраве, добре дошли. Видиш къде? Видишката ви как? Благодаря. Добре, причина приказва. На здраве, Краси. На здраве. Ракета как е? Много. На здраве. Валя купиш? Ракика? На здраве. Много тъмни снимки прави. Кой ти каза? Я се погледна. Супер! Супер! Ма той не бях аз, той на Сейков гаш. На Сейков... На здраве. На здраве. На здраве, какво пише? Празна чаша. Има нещо. Има. На здраве, братче. Добре дошли. На здраве, Сейков. На здраве. На здраве, Ники. На здраве. Всички сте хванати. Няма човек, който да не е фанат в кадър. Значи виж, той разстоя тук като спре. Този един човек Тая връзка е много бойна. Там сега ще видя какво е. Аз си там един като... Тя е фепа. Два месеца ти трябва Тя да е от Владивосток. И каза, доктори, аз ще си ходя в Русия. Ще си ходя от дома. Ходя в Русия.
Поддържай тонуса на групата, че ти си седнал след младижите. Няма да стане. Сред малото поколение на 18 век си седнал. Отиди си, ама преференцията искам и тук на природа. Искам да покажеш тонуса. Аз имам си и мога, вика, може ли при целия млад се Един кастофон имаш, какво беше? И аз го пущам, въртя го, музика има. И като се отида, като се събужда, нито Пенко, нито хората, никой няма. И идваме и тук да ми грозим. Не, съвре. Ам къде е Слатята? Аз на салата някъде. Много не ходи, някъде. И черешня, да. Радваме се. Не ме видя. Да. Втората проблем. Какво прави? Аз съм слушам мутрите и взех с това, като назад и смотрите си. Направо казвам, ако имам един дефиле, че ви да разстрема, трябва. И това е чунгурица. И защо снимаш? Ти ще ми казваш. Раз, два, три, четири, два, раз, два, три, не съм, бе! Добра работа. Сега виж, самичко ще снима сега. Деца сме и минута имаш. Ма не ти да кинаш на си? Много се не снима. Ама тревата отиде. Тревата отиде. Не поначало. Ей, там Фригонай как много играе. Виж, там Фригонай как много играеш. Фригонай как. Там има дичица манички. Много. Виж, сами сядате ми се как наказане. Да. Едички сяда и там, за да мога да взема от време на време. Мисля, че няма ще седне. Няма седне. Той ще играе, той има деца, ма къде отидаха, не ги знам те. Да, не съм, да. Може да видиш приколожките, да отидем и да Мама, заповядайте там на вас, не сядайте. седи човек. Заповядайте. А Петко Гаш дойде? Не, стига толкова. Не, само нищо да кажа. Абе, Каква акция? Нали да отбрати някой да кара колата, ще караме вашата. Да бях си казали за нощта. Че тя с работа трябваше да ни обваниш. На тебе чутито. А какво утре ще го ни направи? Ирам написал кирилицата, пък методи методи. Към 4 ще ходиш, да знам Как му казвам? Кой е написал? Ники, хайде стига само. Защото значи много учен, оставам само на теб, така.
Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Аз единичка каня, ма тя с малко е покаля на само тази майка е като пърши да самя и държа се заключили да има ръката, защото Три кошки, един петел. добре, бе, така ли ще я ще се? Седем и почва се отдава. Да, аз искам да се Имат барада. Къде ще ни това? Там, в другия край? Не, къде са ме забравя? Ще? Точно така. Аз ще... Няма да е карам. Титко! Титко! Така, браво! Рада! Така ли? Гласик не може да Ами аз така... Да, бе, цяла туба звука има. Да бидем, само по-виждам. Ето тук има една... Що лошо няма, че има. Елашки се... Не пила се. Айде, къде започва фотосесията? Така, Вече започна. Айде! Е, тук някъде на сянчица нещо прави, защото... Всички да реаграса! Тук е Петя! Той ми такова! Супер! Каква хубава семпла, разкошна роба. Това трябва да си направим малко снимка. Супер! Супер! Защо ги имаш роклите на как? Рада, мама. Ще се кавалираме. Дай ръчичка да се снимаме. Аре, снимай се с като Петя. Маха ли супер? Коя се мака? Там. Срещу слънцето става копци. Там. Да не оттъпка ни на реграс. Айде, айде да си върви по вода, моята. Благодаря. Хайде отиваме да... Значи първи път да цикаш до края. Ето го човека с документацията. От до! 90% от всичките му ям.
Аз съм виновен за това. Ясно. Който нещо много имах апарат, не знам, ама. Виждаш какво снимаш? Да. Ето. Той за един час. Така, сними го, Ивайло го смени. Така. Ивайло, сега твоя ред вече. Чао, чао. Кои сте ви? Русините! Опа, ей, деца, айде, оп! Викайте! Глас ни остана. Да се вижте за гласа. Иде. Ай, Дитко, я кажи нещо. Дитко, кажи нещо, бе. Кажи, че обичаш. Дитко, обичам те, кажи, обичам те. Аз викам за друга карта. Рада? Рада? Фенове, бе! Фенове, фенки! Това са истинските фенове. Свята най-велика плаве. Свята най-велика плаве. Иве! Какво стана? Сладолет еди? Лексин! Лексин! Тези страни могат да говорят. Шапката къде е? Всяките страни могат да говорят. Улица Ивайло е кръговото. Кръговото на след Петра.
О, какво да не приемат ние? Айде, братовчене, честито, нямаш вече деца. А така от всякъде вече. Ще трябва някак си как направим капушка, къщи.